Идваме тук по, виждате, ще е една парзалка. Пътя е направо нов нос. Сняг отдолу лед, не е чистен може би никога. Благодарение на общините в България, дето никога не чистят пътя. Мизерия. Има хора, има коли, има джипове пред нас, зад нас. Като парзалка пускаме пета с 40 км. Чим се да караме на лед. Селото, което дава най-много яйца на цяла България, няма кой да го почисти. Даже и с най-добрите гуми имаме като джип. Но да не се завъртим някъде с тия следове направо. Чум се да караме. Тук има някакъв Мерцедес. Ползваме моторна спирачка само. Зато ще мога ли да го мина? Няма ли да мога да го мина? Гайстис. Регуляции. Бях да го мина. Като ще една, само тези да не ми пресичат пак сега. Опасно не ми са гази хора, нямам спирачки, като тук имаме спирачение 30 даже. Зимата всяка една кола няма спирачки, защото като е лед, ето и спирачки, който и да има. И нищо не става от тях. Let me disarm you. Да се мъчим сега. Карам бавно, снимам, пускам мигачи, трябва да се спазват знаците и правилата на България, вече дали хора ги спазват. Ще бъде кратък видеоурок за пътищата на България. Е сняг, лед, отдолу, качена, ледена парзалка. То беше по-зле, сега малко се е стопило. Пак пътя е направо много добре. Жалко, че не го снимах в моето село. Там е по-трагично. Не е малко стопен. Караме с 50 в града, извън града. Тъпета. Важна е и скоростта. Да не даваме много газ, че да не се блъснем някъде. Здесь чертими. И Кояджева. Словно прави. Бях с някакви ефтини гуми, тук ще се прибият. Като гледам хората как карат и вам. Пред нас по-точно. Мисля обаче да спирам, защото сега и ни завой има и смотано и не ми се рискува. Леко ще ме дойде от среща. Това беше за сега от мене. Нови срещи. Не знам дали се вижда зад мене джипове има. И те карат бавно, защото стои, ще бъдат време в този сняг, лед, не знам с каква кола да си с самолет.